Скъпи клиенти, представям ви мотокар Toyota Geneo, най-новия модел. 2 тона и половина товароподемност, нов внос Япония, газокар, напълно проверен, обслужен, нова седялка и много важно 4 ръчки. Всяка вилица мести в различна посока и двете вилици едновременно могат да се местят. 18 000 лева с включено ДДС, безплатен транспорт за цялата страна. Ето ги двата цилиндъра, автоматична трансмисия, ето го автомата, перфектно работи мотокарчето. Пъргава работа, хидравлика, всичко в безупречно състояние. Пирачки, казахме 4 ръчки, 18 000 лева с включено ДДС. Това е за тази машина.